Ало, Саламдринки, тук ли си? Хало, Мото. Днеска сме на посещение при нашите бести. Саламдринка! Да, за тебе говорим. Както виждате, тя е много развълнувана, че сме тук. Какво правиш, ме бъдеш? Какво правиш, бе? Моля? Здрасти. A few moments later. Махни само, мале, не ми скачайте, че ще получа сърдечен удар, ще пукна на място, бе. Добре ли си? Да не видите, обезпокоявам с нещо. Хора, мая в депресия. Седи малко по-нагоре, ма ще се изсулиш на земята и няма да може да станеш, когато си дърта. Ей, жено, защо ми правиш така гадно, докато съм в кенефа? Дойде да ми миришеш лойното ли? Махни си тръпата с мириса на физиономия от мене, бе. Мале, като ти на един въздуган.